Се при небесно воинство палеше Бога. When Jesus was there was a group of angels that stayed. No, it doesn't ever say they were angels. It says they were heavenly hosts. Никъде не се казва, че са били ангели, просто се казва, че са били небесно воинство. It doesn't say angels. Не се казва ангели. In fact, the word there is army. Всъщност думата там, която е използвана, е армия. He said they were praising God. Yes. You said that in other cases they were silent, but they were praising. But it never says these are angels. Обаче никъде не се казва, че това са ангели. When it talks about angels plural, когато се говори за ангели в множествено число, they are always silent in the Bible. Те винаги мълчаха в Библията. But they never call, you call these angels, but the Bible never calls these angels. Ти ги наричаш ангели, но Библията никъде не ги нарича ангели. This calls it the armies of God. Библията ги нарича Божията армия. And by the way, the armies of God frequently speak in the Bible. И между впрочем, Божията армия често говори в Библията. But always to God. Но винаги на Бог, към Бог. Praising God. Хваляйки Бог. They never speak to man. Те никога не са говорили на хората. Херувимите и серафимите, ти каза, че не са ангели, не са и хора, не са и Бог, тогава какво са? Well, maybe we'll have to have a course on what seraphim and cherubim are. Може би трябва да имаме цял курс по темата какво са херувимите и серафимите. Небесни същества, така може ли са? Yes, they are definitely heavenly creatures. Да, определено са небесни същества. Когато Исус обясняваше на садокеите, че на небето няма мъжки пол и женски пол, са равно ангели, имаш преди? Yeah, I understand the question. Свят няма въобще пол. Каза, че Господ е мъж, извинете, даде на Святия Дух е мъж. The Holy Spirit is a man. Святият Дух е мъж. But the angels of God in heaven now are not. Но ангелите Господни в небето в момента не са. But they definitely were in the past. Обаче определено са били в миналото. We find 3 places in the Bible. Намираме 3 места в Библията, where male heavenly hosts rebelled against God. Където женски небесни воинства, мъжки, да, прощавайте, където мъжки небесни воинства се разбунтуваха срещу Бога. Those men are always a problem. These men are always a problem. Тези мъже винаги създават проблеми. They always look at the women on earth and say, mine. Тези мъже винаги поглеждат жените на земята и казват, човече. But apparently now there are none. Но очевидно, че сега вече не могат да го направят. Because Jesus says they're neither masculine nor feminine. Jesus says they're neither male nor female. Но Исус казва, че те вече не са нито мъжки, нито женски. What they are, I don't know. Какво са те, не знам. Bible doesn't tell us. Библията не ни казва. So, can an angel come to you and speak? Така че, може ли ангел да дойде пред теб и да ти говори? Absolutely. Абсолютно. And he is the Holy Spirit. И това е Святият Дух. Can the angels come and speak to you? Могат ли ангели в множествено число да дойдат и да ти говорят? Can they come and sing? They can come and sing the glories of God. Те могат да дойдат и да пеят хваления към Бог. But they cannot speak to you. Но няма да ти говорят. But the good news is, но добрата новина е, че you have the angel of the Lord in you. Ти имаш ангела на Господа вътре в теб. And he will speak to you. И той ще ти говори. Just like he spoke to the saints of old. Точно както е говорил на древните светии. He is with you. Той е с теб. He is in you. Той е в теб. To guide you. Да те води. To lead you in the right way. Да те насочва в правилния път. Amen. Няма такива ангели, брат Стивън, те да дойдат да пеят хваления на нас.
Ние на Бога на нас да ти. I see, understand. Well, not in the Bible, anyhow. Не е в Библията. Now, I know this was a very, very hard lesson. Знам, че това беше много труден урок. Because it changed everything that you thought about angels. Защото той променя всичко, което сте си мислили някога за ангелите. I suggest to yourself that you get yourself a concordance. Аз ви предлагам да си вземете един конкорданс. And you find the 488 times the word angel occurs in the Old Testament and New Testament. И да откриете всичките 488 пъти, когато думата ангел се среща в Стария и Новия Завет. Because you're going to need a Greek Bulgarian concordance for that. За тази цел обаче ще имате нужда от българско-гръцки конкорданс за това нещо. And read every one of the verses and write down what you read. Да прочетете всеки един от тези стихове и да запишете това, което сте прочели. And then you'll have the right answer. И тогава ще имате правилният отговор. And I did it. И аз го направих това нещо. I wrote down every verse. Аз написах всеки един стих. I read them all in Hebrew. Прочетох ги всичките на еврейски. I read them all in Greek. След това ги прочетох всичките на гръцки. I read them all in English. След това ги прочетох всичките на английски. And then I discovered which ones were written which way in the Bulgarian Bibles. И след това открих по какъв начин е бил написан всеки един от тях и преведен в Българската Библия. I read them in the Orthodox. Прочетох ги в Православната Библия. I read them in the Varen. Прочетох ги в превода на Верен. And then I came to a conclusion. И тогава дойдох до заключение, стигнах до заключение. And I suggest you do the same thing. И аз ви предлагам да направите същото нещо. Maybe 6 months. Може би 6 месеца. И 5 години да научим влезе. Просто е трудненко, да знаеш. No, that one was easy. That one was easy. Всъщност казва, че не, това беше лесно. I will give you a hard job if you want. Ако искате, мога да ви дам нещо, което е трудоемко. Write down every date in the Bible. Write down every time the Bible gives you a date, write it down. Всеки път, когато Библията говори за някакъв ден, запишете си го. And then make a chronology, make a calendar for the entire Bible from Genesis to И Revelation. след това си направете хронология за цялата Библия, за датите, за дните от Битие до Откровение. The Old Testament will take you 7 years. Стария Завет ще ви отнеме 7 години. I'm not sure how long the New Testament will take because I haven't finished yet. Не знам колко време ще ви отнеме Новия Завет, понеже това упражнение с Новия Завет още не съм го завършил. But the Gospels took me 7 years. Но Евангелията ми отнеха 7 години. And Acts of the Apostles took me a year. Деяния апостолски ми отнеха 1 година. And I think I'm getting very close to the end of everything except the book of Revelation. И аз мисля, че наближавам края на всичко, с изключение на книгата, на всичко останало с изключение на книгата Откровение на Йоан. It's taken me 16 years so far. И всичко това нещо до сега ми е отнело 16 години. And I'm not looking forward to spending years on the book of Revelation. И аз не очаквам да прекарам години в книгата Откровение на Йоан. But it's a good you get a good result. Но ако го направите, ще имате добри резултати. You'll learn some fabulous things about the Bible. Ще откриете чудесни, невероятни неща в Библията. I like doing things like that. Аз обичам да правя неща като това. Бог да те благослови. Пожелавам ти да направиш Откровение на Йоан това нещо. And maybe one day I'll publish a book. Може би един ден ще публикувам книга. Ще да ни го дариш на готово. Да го прочетем за 16 часа. Can we do one more lesson combining words of wisdom and words of knowledge? Може ли да направим още един урок, обяснявайки слово на знание и слово на мъдрост? All right. He says, go take a break. Let's take a break. Обаче първо ще направим на почивка. How long a break should we take? Колко да бъде почивката? Колко почивка? 10 минути, 15, за да може да завърши после и другия урок. Казвайте, искате ли другия урок?